последний от базови соперника в момента е във върхова форма, 7 победи от 7 мача вътрешно първенство. Какво притеснение да имаме? Нямаме притеснение, отиваме да играме. Аз го казах още като влязохме в групите, че ние така най-тежкото при нас мина. Сега в момента единството, което трябва да правим е да се забавляваме. И смятам, че когато се забавляваме, ще покажем наистина най-доброто от себе си и това, което можем. Така че няма никакво притеснение. Знаем, че базово са добър отбор, така че но не смятам, че има какво да се притеснява. Каква е конкретната ви цел сега в групите? Изпълнихте първата, за да влезете в Шампионска лига? Първо място в групата. Дай Боже! Това е целта. Гледахте ли вече Швейцария? Да, започнахме вече да се запознаваме с отбора на Базел. Ами, наистина са сградили така доста добър отбор. Така не мога да преценя дали са по-силни или не. Днес предполагам, че пак ще ги гледаме. Така че ще разбереме на самия матч. Не мога да кажа предварително дали са по-силни или по-слаби. А и смятам, че няма значение. Това е отбора. Тези отбори са винаги на високо ниво. Играят всяка година Шампионска лига, така че не смятам, че са слаби. Колко е важен първият матч? Това беше тук, бе.